Здравейте хора, добре дошли в нашия канал. Днес ще играем на играта Drag Racing Streets и ще ви покажа какво има всъщност в моя акаунт. Започваме от Porsche Panamera GTS с номер 3161. Стигнал съм с булпринтовете до лилави и едно жълто. Следващата е... не знам как се казва тази кола, но ми се падна, мисля, че пълния ден от коленната кутия. Следващата е моето Subaru BRZ с номер 8589, на което съм минал 2000 км. Как върви? Не е нещо, кой знае какво, но на мен ми върши работа като цяло. Колата е с 4 скорости. И като цяло това са босовите настройки. Аз само босове играя с нея. Следващата ми кола е Mercedes AMG GT. До което съм стигнал до жълти и лилави. Нямам нито една светова част. Следващата е Golf 2, който съм стигнал тук до сини и малко лилави. Следващото е Mercedes W124 E320. Да го пробваме. Следващата е кола за мисии Ford Crown, на който абсолютно нищо не съм правил. Следващото е Nissan Skyline GTR 33. На нея съм стигнал на сини и лилави по средата някъде. Да я пробваме. Колата е с 6 скорости и доста добре съм я настроил според мене. Не съм я пробвал на турнамент или никъде, просто я направих. Следващата е колата, на която ще ви покажа настройките. Тя е с Audi двигател RS4 колата, нали? Сега ще ви покажа до къде съм стигнал. Тези лилавите са защото тя не прегрява. Има жълти и малко оранжеви за грип. С сцепление. Да ви покажа настройките и да ви покажа как се представя на пистите, нали? Това е диното. Това е скоростната кутия. Това е чипът. Това е окачването. Това е буста, той е на авто, нитро нямам. Спойлера е на 5 градуса плюс. Гумите задна 1.93, предна 2.34. Еви да ви покажа освен как върви на дълга писта. С много бързи скорости. Поне аз така я карам.
Ами хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако оставяте един лайк, абонирайте се и оставяте коментар, ако искате още акаунт ревюта.